Тук работиш, гледам цяло лято. Така е. Така е. Какво искате да ви кажа по-точно за Какво? сладоледа? Е без захар и не хваща килограми, разбирате ли? Демек да Така се ще възползваме с изглеждате, новото секси. Ще изглеждате още по-добре, когато се купите от нашия сладолед. Добре, значи ще вземем след интервюто. Добре. Разкажи ни някоя готина история от минаващите, от лятото. Вече сме разгара на сезона. Готина история, всяка вечер сме на купони. Как готина история? Значи разкажи ни някой купон, някоя готина история от някой купон. Как е минал? Ами ако ви разправям, то доста са нещата, които мога да ви кажа. Разбирате ли? Айде избери си най-пикантното. Най-пикантното. Всяка вечер танци и готини жени. Така и готини жени, това е важното. Да. Даже Добре. мога да ви покана да излезем заедно, да видите как се забавляваме ние в Слънчев бряг. Вие откъде сте? Ще ти кажа после Добре. ние откъде са. Коя е много най-готината, най-секси българката според теб? Най-секси българката. Това за българката, това е най-хубавата жена. Първо там да почнем. Разбирате ли? Напълно съм съгласна. Няма така жена като българката. Нямаш ли любимка? Не, нямам любимка. Всички са ми любимки. Важното е да е българка. Да, Ето, новото ръчете, секси ще ти го подари. Благодаря.